Един от най-предпочитаните ресторанти във Варна, Стария Чинер, е демонстрация на възможностите, които предоставят съвременните LED технологии и системи за управление. За основното осветление ние от Polaris сме избрали внедрени трифазни шини с прожектори тюб и хъни, които равномерно и ефективно разпределят светлината и дават възможност за точно насочване на светлинните потоци. В по-високите части на заведението сме монтирали луни Осмо открит монтаж, които са елегантен визуален акцент в интериора. За уюта в атмосферата пък допринасят вградените луни вали, които имат дискретен дизайн и точна равномерна светлина. Специално за сладкарницата избрахме нашият най-продаван продукт – Hall. Това изключително атрактивно LED осветително тяло има равномерно разпределение на светлината, особено в по-големи помещения, с ъгъл на осветяване от 110 градуса, а сами виждате каква уютна атмосфера създава. Ключова технологична новост в проекта е внедряването на фазово димиране. Системата работи без допълнително окабеляване, само с наличната електрическа инсталация, позволява регулиране интензивността на светлината и адаптирането й към различните светлинни сценарии, като същевременно пести електрическа енергия. Проектът Стария Чинер е успешна демонстрация за това как съвременните LED технологии могат хармонично да се адаптират към интериорната концепция, като същевременно осигуряват качествено осветление и енергийна ефективност. Polaris, защото всяко помещение заслужава собствена светлинна история.